Какво сте, хора? Аз съм Дейвид и днес ще снимаме на Clash Royale и както знаете, от доста време съм снимал клипове, защото спрях за малко и имах доста работи напоследък в YouTube и такива неща да го правя това в профила ми и най-накрая ето че снимам. Това е игра, която изтеглих преди много време. Тя е сега Clash Royale, 5 левел съм. И сега ще отворим Free Chest. Преведено на български, безплатен чест. Така, 2 диаманта. Това е част за гоблините, да могат да си дадат дейтинг. Това е Free Chest. И пеката е такива. Видим новите карти, които са такива. Окей. Добре, батко, Free Chest. Моля ти, дай някаква легендарка, бе. Нямам нито една легендарка, което много ме дразни, хора. Много искам легендарка, но... Какво се прави такова, е? Това такова са ми картите, нека ви ги покажа. Това е... Tombstone. Така се вика, това е Bomb Tower. Това е Skeletons. Миньони, някакви такива миньони са казват. Arrows, стрелите. Goblin Hut, къща на гоблинчета. Spare Goblins, Musketeer и Giant. Другото е Bomber, Goblins, Archers, Knights. И използвам принцът, който е много силен и е епик. Скелето на армията, тя също е епик. Lightning също е епик. Та не е Valkyra. Fireball и Baby Драгана, той също е епик. Мини пеката, тя не е кой знае колко силна. Преди много исках, но сега не е кой знае колко силна. И това също е епик. Те са такива гоблинчетата, барели. Дето се фърлят и като отчитат също. Ако стане, ще бием и ще ви покажа как общо взето работят моите. Как работя аз. Този пич е 4 лева, надявам се да го победя. Много късмет. Съби го! Ужас. Поне взехме малко живот, хора. Сега изкарваме на боя един нов пич. Принц. О, не. И това пич ли на принц? Айде, идите, варелите. Ужас, той Baby Dragon, що е лео? Само е на първи. Това не е честно. Хайде! Шит. Как може той на 4 левел и да ме победи, като аз съм на 5. Откъде на къде? Хайде, рикси ще се заведе. Да, двама принци се едно... Ебачка канара. Не сматка. Не. Убийте ги. Обичам тези скелетончета. Отградят и някой го убиват за секунди. Аре, стига, бе! Тичай. Какво правиш, бе? Защо се биеш, папано? Не! Как можно? Толкова ли съм слаб? Хора, очевидно, аз съм голям слабак, но активен. Така, вие трябва да знаете един мой колега и приятел, той от моя клас, казваше Станислав Дерменджиев. Ако сте гледали негови клипове,
Той също снима на Clash Royale и е снимал първи епизод. Това ще бъде и моят първи епизод на Clash Royale. Той е в един клан, който се казва XX. О, биец. XX. Search. Ето го. Станислав Дерменджиев снима много хубави клипове. Той е доста силен. Има една легендарка. Много е добър. Ядем къде беше. Той ще казва Слави. Той би трябва да е нагоре, защото е доста силен. Ивър Петя. Ето го. Така хора, това е той. Той е на Арена 4. Слави 1186 купи. Победи 73. Корент фаворит Кар Принц. Така, Карцван. Търси още 40 и... не. Търси 25 карт някъде там. Това ще направим. Ами аз все още няма влезе в клан, защото той на неговия клан е от 50 на 50, има хора, затова искам като се освободи място на неговия клан, аз да влезам в неговия. Айде дали изобщо е на линия. Мисля, че е на линия. Friendly Battle. Искам да се бием. Дали ще приеме? Един къде съм аз. Има мене 695 купи. Какво? Бързо се бия, бързо се бия. Трябва да се бия. Трябваше да ги увелича. Школа на арена 3 за това. О, той има 722 купи, е 5 левел. Не очаквам да го победя. Какво? Какво беше това да пусна този пич? Ужас. Бейби Драгън, размази ги. Айде, слушай го. Бей. Какво има Уич? Ужас, давай, давай, давай. Умри ти, скъпа Уич. И той ли има принцът? Добре, бе, аз печелих един принц от картите и сега и другите всички имат. И това не е честно. Айде, мини пека, давай. Жената в буката. Глей, размази и като нищо. Даже не си е пик. О, и аз имам жена чудо. Моята е по-силна на 4 левел е. Аре бе, то от всяка страна ми пуска е. Да, и аз мога така, нали? Хайде бе, Драгън. Ще размагаш моя пич. Моята пет. Това пич няма как да живее. Ето, казах го. Silver Chest и... 727, дами и господа. Трябват ми само 800 плюс 800 и една купички и взимам Арена 3. What the fuck? Какво? Аз имам тя, да. Ето и аз ги имам, тъй че... не се прави, защото може да ги слова. Сега, най-важното, което трябва да спечелим е... О, левел, гигант, скелетиум. То ми трябва. Трябва да спечелим точно само ето тези тримата Уича,
изкакано балоните и гигантския скелетин. Това ни е за арена 3, за арена 2D. Пък другите карти, дете са заключени, са за арена 3. Един кой спечели на арена 3. Така, ще бъдат силни, де. Ей, това ще го спечеля. Ого. Ще бъде много готино. О, не съм как не ги стреля. И това го победих. Започваме. Четвърти 690. Аре, уби този гигант, бе! Аре, бе, слава арчерка! Уби го! Бийте с моите скелетини! Да се избием! И моите победиха. Много ясно. Аре, бе, как толкова бързо ми убиха Бейби Драгън? Това възможно ли? Не! Убийте се взаимно. О, мога победи. Ужас. Гоблин барелите. Имам интернет. Давай. Аре, бе! Хора. О, чакайте, ще отворим краун честа. Мисля, че ще спирам клипа. Не трябват 1000 пизна. Сега така, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се ви е харесало, като така абонирайте за моят канал, дарете по един лайк и ще си следващия клип. Чао!